Здравейте! Днес ще ви разкажа за моето първо посещение за установяване на бременността при моята лекарка. Това стана в рамките на в края на 8-та и в началото на 9-та гестационна седмица. Тогава, естествено, вече се здобихме и с първата снимка, която предполагам, че много майки като мен пазят за един, като един ценен спомен. Наистина, при посещението бременността се установи. Много ясно се виждаше плодния сак, много ясно вече вътре се виждаше и зародиша в него. Проблема, който се появи при мен, беше свързан с едно пътуване по работа предния ден. И тъй като тук пътищата ни не са особено благоприятни от гледна точка на гладкост на повърхностите, всъщност това успя да ми причини доста болки, които след края на пътуването започнах да изпитвам. Тогава всъщност прочетох и малко материали, че всъщност от възможните транспорти, говоря за БДЖ транспорт, самолетен транспорт или пък пътуване с автомобил, трябва да избягваме този, при който се усеща дълго, продължително, монотонно тресене или вибриране на превозното средство. Всъщност това е най-опасното нещо, което особено в месеците на ранна бременност може да направи проблем. Точно това се беше получило и при мене. Затова лекарката ми прецени, че ще е добре да в рамките на втория месец да си стоя в къщи, за да може да се избегне риска от прекратяване на бременността, от получаване на спонтанен аборт. Изписа ми витамини, които да започна да пия, изписа ми лекарства, които бяха свързани изцяло с задържането на бременността. И тъй като и при първата бременност знаех, че това са опасните. Това е опасният период, в който наистина трябва да се внимава. Останах си за няколко седмици в къщи. Поработвах по начин, по който ми е удобен, когато се чувствах по-добре, но иначе наистина реших да послушам съвета и да намаля този риск, за да може да се стигне успешно до края на третия месец. Иначе по време на самия преглед се установи, че зародиша, който в рамките на 8-та и 9-та седмица трябва да е някъде между 8 мм, между 11 мм. При мен беше точно толкова, 15 мм, което не е отклонение. Съвсем нормално си беше за рамките на този период между 8-та и между 9-та седмица. На самия зародиш си има оформена естествено глава, но се вижда и личице, има съвсем леки оформени уши, цепки за очите, естествено ръчичките и кръченцата са вече са започнали да се оформят. Наистина е много вълнуващо, когато за пръв път се види, се направи тази първа снимка. Това беше и периода, след който съобщихме новината и показахме снимката на нашата дъщеричка. Тя прие нещата много спокойно, тъй като ние винаги сме говорили, че искаме второ дете, че това ще е нещо, което, дай Боже, предстои. Така че за момента нямаше никакви проблеми с това как тя приема новината. Да видим и нататък дали ще продължи все пак по същия спокоен начин да приема появяването на още едно бебе в семейството.